Това почва. Това е стилата. Сега с социята не им са пи. Пари. Айде. Като искаш няма да бъдеш ние. Ако искаш имаме място в бага, нямаме. Не дай предлага, нямаш място. Мамо, ти гладна ли си? Значи искам да ви кажа, че и на кадъра се виждат комарите. Не можем да излъжем Нелито. Не знам как виждаш по-ново. Може ли някой да се включи да бие, да гони комарите от оператора? Значи мога, обаче няма със. Вземи дървото, бе. Деси! Давей! Чакай, имаше. Това движение не е от жегата. Не бе, горещо е, бе, зато и... Чакай да снимам шатрата. За това е сенчесто. Чакай, маки. Тя, че баща ти го... Какво? Свършиха ли балоните? Да. Не иска още. Пък барбекюто да... Да такова си играем да правим жар пак като има, да изтини, защото горещо... Ого, Диси мама спря да маха и гледай пак додаха. Диси ти обаче не ти пука, мамо, че си капваш. Да. А то препеченото е добре за стомаха. Виж как се гризе. Виж как ще гризе. Коричката. Деси, чао! Чао, Лелю! Я дай целувка! Дай целувка! Да, Деси. Я ми дай на мен целувка, не видях. Дай ми целувка! Мамо, дай целувка! Дай целувка! Аре, кацайте, готов съм за вас. Дай тати целувка. Изроди. Дай тати целувка. Дай целувката. Браво! Да, бе, тати. Обаче на гърба е кацал. Тя е облякана. Стига да облече, да много леката. Какво, мамо? Абе, аз една муха до сега само съм Една голяма муха, казвам. Ма те като Осама Бен Ладен, човек, тия комари, обаче. Не бе, като в Максуда, от всякъде излиза. Само, че смучат кръвта, нищо не дават на среща. Уния са пушеници и тията. Айде да. Ама не мога вече, държам. Чакай повече. Аз съм облечена, но пак ма капят. Хапят, бе, хапят.